السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В предишния хутбе проповед зовейки новата година в Джадид, аз разказах за позицията на различните държави и казах, че ЮК джамаат като събирайки пари, Исламабад джамаат е на първо място, но след това разбрахме, че това не беше правилно. Аршад е най-първо място и на второ място Исламабад джамаат. Как стана и как е възможно? Не искам да разказвам за цялата тема, но трябваше да поправя това. Затова най-първо разказвам за това. Аршад джамаат машалlah ятват по пътя на Бога и особено и лежна жените Аршад те написа как няколко жени и невъзможна ятва дадоха по пътя на Бога и това е един пример за другите. Нека Бог да даде беркет в техния живот и пари. И в хутбе обикновено за бедните и за хора, които живееха в бедните държави, разказах за тях, за това, че богатите също да имат чувство да ятват повече. Иначе с на Бога в тези развитите държави много хора са такиви, които изоставайки съветските неща, те дават ятва по пътя на Бога, харчат по пътя на Бога. Но, както ви казах, в Британия джамаат най-първият е Алдершат джамаат. И днес ще разказвам темата за днешния проповед, който е за онези последователи, които участваха в битката Бадър. В първия проповед за Саад бин Убада разказах и днес също ще разказвам за него няколко неща, но тук трябва да поправя едно нещо в предишния проповед, който разказах. Но въпреки това аз не разказах на тези, които но ресърсел, те мислиха за това и те поправиха тази грешка. И който аз имах нещо, това беше поправено. Машалlah с от себе си. Те с много труд изкарват тези неща, но понякога бързайки те преминават към такиви и
примери, които разказва за две последователи, но са еднакви. И понякога превод от арабски език. Те не избират правилния превод с думите. И сега те поправиха една грешка. Най-първо ще разказвам това. И след това ще разказвам другите неща. 27 декември в това проповед и разказвайки за Саад бин Убада, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям Хазрат Саад и Тулайб бин Умер ги прави събратия, който дойде от Мека в Медина. И Ибн Исаак, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Саад бин Убада и Медоз Абу Зар Гафари ги прави събратия, но някои имат разногласия с това и Вакти отказва това, защото при него пророк саллаллаху алейхи ва саллям и преди битката Бадър той прави събратия. Хазрат Абу Зар Гафари по това време не беше в Медина. Той не пристигна там. Той участва в битката Бадър, Ухуд и Хандак и след това той дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и това разказах. Те казват така, но не е така. Събратия, които пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Мунзир бин Амр бин Хунейс, тази книга, която те се взеха, там също разказаха за Хазрат Саад бин Убада и разказват също за Саад. Хазрат Умар бин Мунзир бин Амр, за него беше разказано и в началото на тази в миналата година, в 25 юни, аз разказах това. Това поправиха грешка и сега ще разказвам другата тема. Когато стана битката Бадър, това пророк саллаллаху алейхи ва саллям Уайна бин Хисън каза, че да дадат една част формите с условие, че хората от кабила Гатфан те да се върнат, изоставяйки другите хора. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям само Хазрат Саад бин Муаз и Хазрат Саад бин Убада каза, че дайте свет. Тогава двама казаха, че нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, ако вие има заповед да правите така от Бога, вие да извършите това. Ако не е така, тогава ние няма да дадем нищо, освен сабия, ние ще вземем нашия част. Пророк сам каза, че това има наказание, което той има, той ще получава, което той не запази договор. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, нямам заповед от Бога, то е от мен. Моето мнение, което представих пред вас. Те двама отговориха, че нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, тези хора, когато не бяха мусулмани, те не искаха нищо от нас. Защо те искат днес? Когато Бог ни е дал на пътствие чрез вас и когато имахме условия преди това, днес ще бъде същото. Пророк много се радва от техния отговор. В битката Хандак Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб каза, че този ден за мусулмани и бяха тези дни много лоши дни и отколкото те бяха около Медина неверниците, мусулманите отслабваха, имаха много силна вяра, но телата им бяха отслабани, защото тялото се нуждае от спияне и от ядене, нямаше време да спият и нямаше храна и така те отслабваха.
това е от природа за тялото на човека. Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям, гледайки това положение, тогава на главите на ансарите Саад бин Муаз и Саад бин Убада и каза положението и каза дайте съвет, че какво да вършим, че мусулманите бедни са така. И също каза от себе си, че ако вие искате, така ще стане, че племе Гатфан, че давайки няколко неща на тях и тази битка да свърши. Саад бин Муаз и Саад бин Убада с един език казаха, така помолиха, че нашия пророк, че ако има откровението Бога, тогава ние ще подчиняваме. И както вие искате да вършите. Той каза не. Няма откровението Бога, но гледам, че вие имате проблеми, затова искам съвет от вас. Двама Саден казаха, че ние тогава светваме, че когато не бяхме мусулмани, не дадохме нищо на нашите врагове, сега бъдейки мусулмани, ние защо да дадем? Това същият закон ще продължи. Те казаха, че ние ще им дадем само сабията. Пророк саллалаху заради ансарите той имаше притеснение. Те бяха там, че тези хора в Медина да не осрават, да не имат обвинение, заради това, че около тях стоят дълго време враговете и те няма спокойствие. Пророк притесняваше за ансарите, които бяха хората от Медина, и затова той взе този съвет. Само това, че да знаят какво мислят ансар, че дали те са притеснени в такова положение. Ако те са притеснени, тогава трябва да ги помогнем. Затова пророк саллалаху с прие тяхното техния съвет и така войната продължи. В битката Хандак, разказвайки Сират Хатам Набийин, Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб пише, че племе Бану Курайза, разказвайки, че Абу Суфиян така прави, че племе Бану Назир, Уи бин Ахтиб, глава на евреите, каза, през нощта той отиде към Бану Курайза и имайки помощ от Кааб бин Асад, глава, и Бану Курайза да ги помогнат. И Луи Хой бин Ахтаб, и имайки време, той отиде при Кааб бин Асад. В началото Кааб не слуша неговите думи и каза, че Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, ние имаме договор с него. И Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям винаги изпълнявайки своето обещание, винаги пази своето обещание. Затова аз не мога да отказвам от това обещание. Договор, но и така говори с него и каза, че ислям ще бъде унищожен скоро, че докато ние няма да унищожаваме исляма, няма да отидем от Медина. Така той говори, че най-накрая той беше съгласен и така Бану Курайза и техният сила стана с него и те имаха много сила, те имаха светския помощ. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато гледа, че Бану Курайза отказва договора си, и 2-3 пъти скрито Зубайр бин Авам каза, че ти да отивай да гледаш какво става. И тогава глава на Оси Хазрат Саад бин Муаз и Саад бин Убада и другите последователи, като една комисия ги изпрати към Бану Курайза и каза на тях, че ако има някаква лоша новина, и да не разказвате открито, само скрито да казвате, хората да не имат притеснение.
когато те отидоха в мърлята на Бану Курайза и отиде при главата на Кааб бин Асад, този лош човек с много гордост се срещна с тях и Сааден. И когато те казаха договор, и той и каза и неговия племен, те отивайте, нямаме никаква договор в Мухаммад и при нас, саллаллаху алейхи ва саллям. И така те се върна тази комисия, Саад бин Муаз, Саад бин Убада, отивайки при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, с много добър начин разказаха положението. И какво, което продължи войната, имаха наказание тези хора по времето на газва Бану Курайза. Саад бин Убада той взе форми на няколко камили на мусулманите и на пророк сам той изпрати. Това беше храна за тях. Пророк сам каза, че формата е много хубава храна. И битката Мота, газва Мота, която Джамадил Ула 8 хиджри стана. В това Хазрат Зейд стана мъченик. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде при неговото семейство и неговата дъщеря, плачейки, дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава пророк също започва да плаче. Тогава Саад бин Убада каза, нашия пророк, какво е това? Той отговори, че това е обичта на един човек на друг човек. В Сахих Бухари има друга традиция. Първия традиция беше от Сахих Бухари. Шам бин Урва от бащата си каза, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям, то е другата случка от Бухари. Шам бин Урва каза от бащата си, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде за битката Мека, Курайшите имаха тази война. Тогава Абу Суфиян бин Харб, Хиким бин Хизам и Будайл бин Варака отидоха да гледат на пророка сам. Те дойдоха до Мару Зохран, мястото. Отидоха там. Мару Зохран е място до Мека, където има много градини и извори. От 5 мили до Мека е това място. Когато пристигнаха там, какво гледат? Че много огния има, като в Хаджалак, в мястото Арафат имат. Абу Суфиян каза, какво е това? Така свят, че те са като до Арафат от Будайл Мирка каза, Бану Амр, те са огния на Бану Амр. Абу Суфиян каза, че Амр няма толкова хора. Някои хора гледаха на тях и те взеха на тях на трима и ги взеха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Абу Суфиян при исляма, когато пророк саллаллаху иде, той каза на Абас към Мека, че спирай на Абу Суфиян до планината, той да гледа на мусулманите. Абас го спира. Различните племена с пророка минаха. Една част от войската преминаваше пред Абу Суфиян. Когато една група премина, Абу Суфиян каза, кои са хора тези Абас? Той каза, то е племе Гафар. Абу Суфиян каза, че аз какво да гледам на Гафарите? След това Джуна преминаха. Така Абу Суфиян каза. След това Саад бин Хузейм така той каза. Слем вали гузре. Слем отидоха и така не. Такива войска дойде. Той не гледа такива хора. Абу Суфиян, кои са тези хора? Аз Абас каза, те са ансарите. И Саад бин Убада е тяхната глава, който има знаме.
Саад бин Убада се висок каза Абу Суфиян, днес ще има много силна войска. Сега е позволено да воюваме в Каба. Абу Суфиян случай каза се вас, че какво лошо ще стане, ако ще, че аз да съм на другата част. Или аз да воювам. Знаете, че аз прие исляма и след това дойде другата войска. И той беше най-малката част. В него беше пророк саллаллаху алейхи ва саллям и с него бяха муаджирин. И знамето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям Зубайр бин Авам имаше, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям мина пари до Абу Суфиян. Абу Суфиян каза, дали знаете, че Саад бин Убада какво каза? Пророк пита какво каза? Че той каза, така каза. Който той взел думите бяха, пророк каза, Саад не каза правилно, това е този ден, когато ще величеството на Каба ще бъде явно от Бога и няма да има война. Хазрат Муслим Мауд разияллаху анху с тълкуване дълго каза така, когато войската минаваше към Мека, пророк саллаллаху алейхи ва саллям да заповед на Абас, става и на път, вземайки на Абу Суфиян неговите приятели, че те да гледат войската на мусулманите. Аз Абас така прави. Абу Суфиян и неговите приятели и след един друга племената на арабите минаваха, на който Мека чакаше, те ще помагат на Мека, но всичките бяха с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Но днес те нямаха знаме за неверието. Тези племена, те имаха знамето на исляма и те хвалиха на единствения Бог. Те не отидоха да вземат живота на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, както меккийците чакаха. Те за пророка саллаллаху алейхи ва саллям бяха готови да ятват всяка капка от кръвта си. Те искаха единството на Бога и негова проповед да разпространява в света. След една войска преминаваше друга войска от племе Ашджа да обита към исляма, да дадат жертва. Техни лица показаха, те зовиха името на Бога. Абу Суфиян каза, Абас, кои са тези хора? Абас отговори, това е племе Ашджа. Абу Суфиян, очудвайки гледа на лицето на Абас и каза, че от целия араб повече от тях нямаше друг никакъв враг на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Това е благословението на Бога, което той искал. Той сложи обичта на исляма в техните сърца. Най-накрая пророк саллаллаху алейхи ва саллям, вземайки войска на мухаджирин и ансар, те бяха 2000 хора и от лице до кръка бяха пълни с бронирани ризи. Те казаха, че да имате правилни линии. Силата на тези мусулманите и тяхната сила излизаше от техните лица. Абу Суфиян ги гледа, той имаше страх. Той каза, кои са тези хора, Абас? Той отговори, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям с ансар и мухаджирин има тази войска. Абу Суфиян отговори, че кой има сила да воюва с тази войска? След това той каза на Абас, той брат на синът на твой брат, днес на най-великия цар света. Абас каза, че това е отворено, това не е царство, той е пророк. Абу Суфиян каза, да, наистина той е пророк. Тази войска, когато преминаваше пред Абу Суфиян, командър на ансарите, Саад бин Убад, гледайки на Абу Суфиян, каза, днес Бог отворен, че с сила да със сабия да влизаме в Мека. Днес курешите бъдат унижени. Когато той пророк саллаллаху алейхи ва саллям премина, той с висок глас каза, че вие позволихте вашия народ да бъде убит.
след сега глава на Сад. Така казаха неговите приятели. Но те с висок глас каза, че сега има война и днес ще воюваме в Мека и ще има оръжие за Курайшите. Нашия пророк, вие сте най-добрия в света, най-милостивия милосърдния и най-вече повече помогнахте на родените. Днес вие ще забавите своя народ, гледайки тези мухаджирин, които имаха много проблеми в Мека, които излязоха от Мека. И те също имаха милосърдие към мекийците. Че ансар, които слушаха разкази, заради това не знаем, че те какво ще правят с Курайшите. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, Абу Суфиян, Саад не каза правилно. Днес е денят за милосърдие. Днес Бог ще даде уважение на Каба и на Курайшите. Тогава пророк изпрати един човек на Курайш, че дай своето знаме на Кес, че той ще бъде командър на ансарите. Така взе знаме от него да така пророк съсъм помага на мекийците и ансарите, той също помогна на ансарите. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаше доверие на Кес, който беше синът на Саад, защото Кес много добър момче беше. Толкова добър муслиман, че той толкова добър беше, в историята пише, че когато имаше смърт, някои хора дойдоха при него и някои не дойдоха. Той пита своите приятели, че някои моите приятели, те не дойдоха при мен. Неговите приятели казаха, че ти си много богат. Кес беше много богат, много помагаше на хората. И вие дадохте пари на всеки човек. Някой искаше пари. И много хора трябва да ви дадат обратно заем. И те имат страх, че те да идват и вие да искате пари от тях. Той каза, че това не е добре. Моите приятели, те имат такава проблем. Казвайте от мен в целия град, зовете всеки човек, който иска да обръща заем на Кес, това е прощавано. Тогава толкова хора дойдоха при него, че чупиха стълбите на неговия дом. Битката Хунейн, другото име, и битката Хадан. Хунейн от Мека, между Таиф от Мека 30 място една планина. Възвършен в 8 Шавал, след Мека стана победата на Мека. Тези имущества, които имаха тези всички е пророк съсалам дал на мухаджирите, ансарите. Те мислиха за тези неща. Там има една традиция, Муслим Ахмад бин има традиция, че Абу Саид Худри каза, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Курайшите и за другите племена в Арабия им дал имущества и нямаше част ансарите. Ансарите мислиха за това и те говориха помежду си за това. Някой каза от тях, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям те има сега се срещна със своя народ, сега забравиха на нас. Саад бин Убада отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и каза, че моят пророк, това племе, те чувстват нещо за вас. Че ансарите, които вие отнасяте за своя народ и другите племена, дадохте имущества на тях и на ансарите няма част от това. Той каза, пророк сам каза, че о Саад, ти какво мислиш?
ти казвай за себе си. Той каза, че моят пророк саллалаху алейхи ва саллям, аз съм само един част от моя народ. Аз какво положение имам? Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че се събира своя народ, това е едно място. Те да се събират там. Асад иде. Той взе ансар в тази част. Някои мухаджирин също дойдоха. Асад ги позволи да влизат. Някои хора дойдоха. Асад спира на тях. Когато всичките събраха, Асад, отивайки пророка саллалаху алейхи ва саллям, каза, че ансарите събраха едно място. Човек каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям отиде при тях и хвали на Бога и след това каза: о, групата на ансарите, какво говорите, които пристигат до мен от вас, че вие сте ядосани заради това имущество, което нямат. Когато отидох при вас, вие нямахте напътствие, че Бог е дал на вас напътствие. Вие бяхте бедни, че Бог ви направил богати. Вие бяхте врагове на един друг, че Бог е дал служил обичта към един друг. Те казаха: да, Бог и неговия пророк и вършиха най-хубавите добрини с вас. Пророк съвсем каза: о, групата на ансарите, защо не отговорите на мен? Те казаха, че ние какво отговорим на вас? И добрините и благословите за Бога и за неговия пророк. Пророкът говори, че клянем се името на Бога, ако вие искате, вие щяхте да кажете и вие щяхте да кажете истината, че вие дойдохте при нас, че когато хората казаха на вас, ние казахме, че вие сте истинския пророк и вашите близки оставиха, ние помогнахме на вас. Вие дойдохте при нас, че хората ви изгониха. Ние ви дадохме защита. Ние гледахме, че много хора са при вас. Ние правихме събратия. О, хората на ансарите, дали вие имате болка за малко имущество? Че вие можахте на този отговор. О, хората на ансарите, вие имате болка за една част за това, който дадох тяхното сърце, да те да прият исляма. И ви дадох и ръцете на исляма. Ги помагах, че те да прият исляма, но ви дадох в ръцете на исляма. О, хората на ансар, вие не се радвате, че хората да вземат камили и агнета и вие да вземете пророк саллалаху алейхи ва саллям обратно към домовете си. След това каза: клянем се името на Бога, че в неговото ръце има живота на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Ако нямаше преследване, аз съм един човек от ансарите. Хората ще минават една долина и ансарите от другата долина. Аз ще отида в долината на ансарите. О, Бог, бъди милостиви на ансарите и на синовете на ансарите и синовете на ансарите ги помагай. Те всички да плачиха толкова, че техните бради бяха пълни със сълзите. Те каза, че каквото вие раздадохте имущество, ние сме радостни, вие сте най-достатъчно за нас. И пророк съвсем се върна и хората също отидоха оттам. Хаджатул Вада, пътувайки от Медина, когато пророк съвсем пристигна до място Ашер, там неговата камила беше отиде някъде. И Абу Бакр имаше само една камила, който отиде някъде място, Сафан бин Муъттал. Той беше най-назад. Той взе тази камила и беше сярото имущество, който и камилията имаше сярото имущество. Асад бин Убада, който слуша,
и с кес дойде. Беше една камила, където имаше имущество за пътуването. Той отиде при пророка саллаллаху. Тогава пророк саллаллаху стоеше до врата на своя дом. Тогава Бог и върна камилата на пророка с имуществото. Тогава Саад каза, че о мой пророк, ние знаехме, че вашата камила отиде някъде с храна и другите неща. Вземете нашата камила. Пророк сам отговори, че тази камила се върна обратно. Вие вземете своя камила. Нека Бог да ви даде беркат на двама ви. Като Сама бин Зайд каза, че пророк саллаллаху дъщеря на пророка саллаллаху каза на него, моят син щеше да почине. Пророк саллаллаху каза, че Бог е, който може да взема и Бог раздава. И всяко нещо има време, ти има и търпение и искай и радост на Бога. Тия пак изпрати вест и тия каза, че задължително да дойде при нея. Пророк саллаллаху отиде и с Саад бин Убада, Хазрат Муаз бин Джабал, Убай бин Кааб, Хазрат Зайд бин Сабит и други хора бяха. Пророк саллаллаху когато отиде, докараха детето, това беше до смъртта. Усман каза, аз мислих. Сама каза, както старо нещо дава звук, той дишаше с много труд. Пророк саллаллаху започна да плаче. Саад каза, о нашия пророк, какво е това? Пророк саллаллаху отговори, това е милосърдие, който Бог е дал в сърцата на хората, и Бог е милостив с онзи, които са милостиви с другите. Ако има такова нещо, това не е нещо. Това е благословието на Бога. Абдулlah бин Умар анхума каза, че Хазрат Саад бин Убада стана болен. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям с Абдуррахман бин Ауф, с Саад бин Аби Вакас, с Абдулlah бин Масуд вземайки с насия отиде при него. Той гледа, че хората стоят при него. Питаха дали те са, той е починал. И семейството бяха там. Те каза, не, той е жив. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям приближава и гледа на него. Пророк започва да плаче. Хората, гледа, че те също започнаха да плачат. След това пророк каза, че вижте, че сълзите на окото не дава наказание, а нито когато сърцето става има болка, но тогава ще наказва или ще бъде милостив. За това ще бъде милостив или той е каза езика и ще има наказание за онези хора, които плачат за онзи човек, който някой има смърт. Може би те има такава положение. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато молеше за него, пророк саллаллаху алейхи ва саллям плачеше. Другите мислят, че той за това плаче, той има смърт. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям посвети, че това не е забранено да плачете, но забранено е това, че когато някой има смърт, след това да някой да плаче с висок глас, тогава ако има на време, ако излизат сълзите, ще получават милосърдие на Бога. Но ако ще плачат след това, това ще има наказание. И както някои хора викат с висок глас със смъртта на някои хора,
каза, че ние бяхме при пророка Сърсърм, един човек от ансарите каза, той каза, поздрави на вас. Пророк Сърсърм каза, о, моя приятел, как е моя брат Саад бин Убада? Той каза, сега е добре. Пророк Сърсърм каза, кой ще отиде за него? Тогава пророк стана и ние ще останем с него. Ние бяхме 10 човека, ние нямаме обувки и нямахме, че бързо и станахме. Ние отидахме, когато пристигнахме до него. Пари Саад бин Убада, хората на семейството бяха около него и пророк и другите последователи приближаваха до него. Това е от Сахих Муслим. Преди беше тази случка, който разказах. Хазрат Джабир бин Абдулла бин Харам каза, че моя баща каза да приготвя харира. Аз приготвих харира. Харира е известна храна, който от ойл и вода и жито правят. И някой каза, че от жито и мляко правят. Казаха, аз, както имаше заповед, вземайки това харира, и отидох при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше в дома си. Той каза, че о Джабир, че това е месо. Аз отговорих, не, мой пророк, това е харира, който от заповеда на своя баща приготвих. След това той заповеда на мен. Аз докарах при вас и след това се върна при баща си. Баща ми пита, че ти си гледа на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Аз каза, да. Пророк саллаллаху какво каза на мен? Аз отговорих, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям питал, че дали това е месо. Слушайки това, моя баща каза, може би пророк саллаллаху алейхи ва саллям сега иска да яде месо. Баща коли огне и приготви това месо и заповяда на мес, че представи това при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Джабир каза, аз това огне докара при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че нека Бог да даде награда на ансарите от нас, особено Абдулла бин Амр бин Харам и Саад бин Убада. Хазрат Абу Саид каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че семействата на ансар са най-добрите Бану Наджар и Бани Ашар, Харис бин Хазрач, след това Бану Сайда и всичките семействата имат добрина. Слушайки това, Саад бин Убада каза, че той беше в исляма, че мисля, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че те са по-от нас. Казаха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям също каза, че вие сте велики от другите. Абу Саид Ансари каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че най-добрите храна Бану Наджар, след Бану Абди Ашар, след Бану Харис бин Хазрач, след Бану Сайда. И във всички доми има добрина. Абу Салма каза, че Абу Саид каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, аз това не хората, аз щях да започна с моя народ Бану Сайда. Това престана пред Саад бин Убада. Това също не обича това. Той каза, че правихте на нас, че ние сме на 4-то място. Той каза за мен. Саад бин Убада каза, че да приготвите моето магаре. Аз искам да отида при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Негово каза, вие зато отивате, че да отказвате това, което пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, и да питате на пророка си. Това не е по-достатъчно, че вие сте една част от тези четирима, че Бог и неговия пророк знаят. И така каза, че изоставяте. Това е от Сахих Муслим, една традиция. Шам бин Урва от баща си каза,
че Саад бин Убада така се молеше: о мой Бог, да хора да хвалят на мен и да дадеш уважение на мен, освен уважение, освен добрини няма да има. Ако няма добрини, тогава няма уважение. И добрите неща не може да свържат с пари, освен пари. О мой Бог, малко не искам и няма да поправя така. Това беше неговия, така се молеше. В Сахих Муслим пише, Хазрат Абу Хурайра каза, той каза, че Саад бин Убада каза: о мой пророк, ако съм моята жена да гледам на някой друг човек, че да не казвам на него, да докарам 4 свидетели, пророк каза да. Той каза: няма да стане така. Клянем се името на Бога, който ви изпрати с истината. Ако аз съм и със сабията, ще го убия. Няма да търся свидетелство. Пророк Сасрам каза: слушай, че какво вашия глава каза. Той е много добър човек. Аз им съм по-добър от него. Но Бог е най-добрият от нас. В друга традиция се и Муслим пише, Мугайра бин Шаба каза, той каза, Саад бин Убада каза: ако някой човек гледам пари моята жена и ще убия на сабия, и то пристигна до пророка Сасрам, пророк каза, че вие гледате на Саад колко добър, клянем се името на Бога, че аз съм по-добър от него. И Аллах е най-добрият от нас. Бог за да добрин си каза, че да не разпространявате лошитията, съкрити или открити. И най-добрият е Бог. И най-повече Бог харесва прошката. Колкото Бог харесва прошката, на прошката, то няма никой човек, който напредва от Бога. Затова Бог каза на пророците, които дават благи вести и предупреждават. Те дават благи вести и също предупреждават. И Бог иска най-повече да хвалят на Него. Затова Бог направил рая, да пазите от греховете, хвалите на Бога. Затова Бог каза: ще влизате в рая. Бог наказва също, но не бърза. Човек каза, че човек веднага бърза. Онзи, който иска прошка, Бог прощава на него и награждава на него също. Затова пророк съм каза: да не предвайте от законите на Бога и останете в законите на Бога. В традицията пише Муснад Ахмед бин Ханбал, че Саад бин Убада каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на мен, че наблюдавай садакат на племе, на идващ, че на някой камиля да има твоите рамене и той да плаче. Той каза, че моят пророк, дайте това на някой друг човек, че тогава пророк сам не дал тази работа на него. Те трябва да стане, ако искаш да наблюдател, тогава трябва да изпълниш своята работа. Ако няма да правиш справедливо работиш, тогава той е голяма грешка, грях. Във времето на пророка саллаллаху алейхи ва саллям 6 ансари се събираха в Корана. Един от тях беше Саад бин Убада. Муслим Мауд каза за това, че от ансарите, които бяха най-известните хора, от Убада бин Самит, Муаз, Муджамме бин Харса, Фазала бин Убайд, Муслима бин Мухаллад, Абу Дарда, Абу Зайд, Зайд бин Сабит, Убай бин Каб и Саад бин Убада, Уме Варака. От историята пише, че от много последователи наизуст знаеха Корана. Има няколко част
в следващия проповед ще разказвам. Иншаллах таала. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.